Здравейте! Днес ще ви представя един прекрасен имот, намиращ се в полите на Витоша, част от комплекс Ривър Парк. Той е 60% озеленена площ и е на 695 метра надморска височина с завладяващи гледки към града и Витоша. Къщата е със застроена площ от 240 квадратни метра по индивидуален проект, представяща най-добрите тенденции на дизайн с най-висок клас материали и електроуреди, газифицирана с соларни панели, подово отопление, климатици, електрически щори и сот. Първият жилищен етаж, който е 93 квадратни метра, се състои от голяма кухня, светла трапезария и просторен хол, към който има камина, създаваща уют през студените месеци и излаз към прекрасна градина за топлия сезон. Вторият жилищен етаж е 98 квадратни метра, състоящ се от мастер спалня с граден дрешник, кът за разкрасяване и собствена баня. Втора спалня, която е обособена с достатъчно пространство за съхранение на вещи, баня, кабинет с гледка към Витоша и мокро помещение. Третия етаж е 48 квадратни метра, мансарда, собствена баня и дава свобода на наемателя да я приспособи според своите нужди. Към имота има две паркоместа. Има жива и видео охрана.